Мусията е Витан Влахов от Лозенец, София. Здравейте, демократи! 26 години отстоявам демокрацията с отворено сърце и с мисълта, че мога да говоря откровенно. Първо искам да направя една забележка на господина, който каза, че Русенската организация искала да напусне демокрацията за Силна България. Такова нещо няма. Такова решение не е вземано и моля да не се злослови по този въпрос. По отношение на това къде сме и къде вървим, смятам, че сме на правия път, имаме програма, която трябва да спазваме и да отстояваме принципите, които сме заложили в нашия устав и нашата програма. Пътят ни е прав, Христос е бил сам с 12 ученици, но днеска християнството се изповядва в целия свят. Така че дерзайте, гласувайте с ум, да вървим напред. Благодаря.